Ти дойдеш ли, ела наяве, не на сън, и отбери от най-умайните градински цветове? Накичи се, сякаш празник иде, да те гледам ненагледно, че и наг вятъра ще ме разбуди и ще те загубя в уханните планински ридове. Ти дойдеш ли, където иде, аз ще те чакам и ще те позная, ти не ме мисли. Сянката ти измежду горски великани ще открия, сърцето ти сред камъни ще чуя как топти. И ръцете ти не ще забравя, моля те, не ме забравя и ти. Моля те, ти поне ми остани. Ти дойдеш ли в куполите на небето, там отдавна, дето всичко почна изведнъж, там, на край полето, там далеч в оная ръж. Чакай ме на пътя, там съм бил и винаги там ще остана, друмници поминали са много, ала пътят все е същия и все край него се мотая. Ти дойдеш ли, хвани ме просто за ръката, не казвай нищо, нито дума, а зная какво ми казваш и дори и в тишина. Купола лазурен нека се отвори, нека дъжд да се изсипе тихо и в пътя пак ще тръгнем, както беше преди толкова лета. Ние никога и никому не принадлежахме, ни на времето, ни на този свят. За други светове родени бяхме. Любовта, където е прашинка, и нея има ли я някой, е богат.